Здравейте хора, ние сме... The Crazy Gamers и днес ще започнем нова поредица с играта нова. Не нова телевизия, ако си мислите това. Една друга игра. Ето, направо четете нова там. Пише горе на зареждането. Това е много яка игра, аз съм я играл. Аз лично не съм играл. Питах се да я играл, обаче загубих от първи път. Да. Ето я. Ние сме, да кажем... Така. Не сме на толкова. Да кажем на... Чакай, бе. На 15. Ма не сме на толкова, сме изпедали 14. Айде. Ще успеем ли? Какво стана? Що? Че? Сега. Ние сме тук, обаче сега ще зареждам някакъв телефон. И тук те ще... Си имаме клипи, ще зареждаме и ще става... Брат. Да. Ние тук те говорим с неговата майка. Така. Косатка. Отваряме ли? Не отваряме ли? Ого. Здрасти, бе, пич. Здрасти, какво правиш? Обърнала, че си системата на Рус. Аре, отваря, давай. Косатка. Къде си ти, бе? И упражнение ли е това? И те са направили нова. Ние тук е общ канал. Да, знаете. Да, един след друг играе. Да. Малко. Много искаме да се абонирате. Надявам се, дали ще ви хареса поредиците, не знам. Кой да ви присъмци. Да знаете, ние сме само геймери. Няма нубе, само прота. Не може падна долу. Ще умре. Ко беше? Някой пише. Не, Не аз на не. нас, не на нас. Абе, я фащам ти оръжие. Аллах Акбар! Изнеже, че го казах. Обаче аз като правя геймърски клипове го казвам. Добре. И без трябва да намалим, че става така. Да, почваме новата. Косатка. Само дето пак прилича на такост на CSGO. И ти ще самоубиеш още малко. Няма. Айде, умрял си на място. Кому се правят тия тук? Жако, Учужил. кой да сложа? Ще без да викате много. Добре. Нали? Да. О, тия с батки, какво правят, бе? Кисо чуш го кончо, бе? Какви са тези гиганти, бе? И да ми се правят. Трангер. Тя е тук, само аз мога да го правя. И така, това ще не бъде новата поредица на нова. Надявам се да ви харесват клиповете ни. Да, аз съм сигурен. Общо канал. Да видим колко абоната ще стигнем. Да. Може ли да се пробвам? После. И двамата си. Да, аз забравих.
Keep an eye on the damage. Тъй. Първи лево общо заето е лесно. Е тук някакви туториал неща. Никога ще ги вземем тези неща. Се става по-силен. Оха! Мерси. Мерси. Здрасти, пише, това сме ние откъде? Пред. Да, сам дето има няколко, които приличат на нас. Вътре в играта, бе? Не. Има. Има, ама обаче те са Те са чисто по-тъмни. черно. Да. Пък ние имаме жълто, но Жълто и сино, да. ние се различаваме. А не... А не дърти. Тихо, че ти си го много... Дай, давай, почваме. Почваме поредицата на нова. Нито преди някой минут сме я почнали, бе. Ти пък. Не, ние сега почваме действителност. Много се видя. Така. Само няма ми излизаш пред... Ого, направих хедшот. Пак. Аз с поредица не съм играл. Преди беше различна. Значи аз не съм играл той. Той е друга нова. Също Да. обаче... Да, аз играх същата, само че от предния път се убих. А иначе играх много добре. Какви са тези комари, бе? Мучкил. Винаги като ми се появяват такива комари, като играта си игра и направо ми се повръща. Не, че ще ви интересува, ама гарай. Точно. Просто ако някой се чуди, нали? Той е печагата, пак умрел. О, здрасти, кой ни гледа. А не, той жив е. Само, че системата му е развалена. Умря. Не се умра. По-странното. Батките. Те са лесни. Те са супер лесни. Не са лесни. Не са. Не, той в момента не трябва. Я покажа по-малко бомби аз. Бомби няма пускачи само брато. Прилича ми на... Оф, той трябва да го таковам сега. И сега ще дойдат едни мутанти тук, може би. Сега ще изкочи някой бай Петранка от тук. Бай Петра. Ти пък. И ще наприбият. Това не е Ето, легото. ето. Това не е Иде бай легото. Петранка, ето я. И точно при нашото легло. Сега няма бижи, брат. Взех пак, ще оберегам. Заби си главата в... Земята. Ама обаче аз нямам хилт. Само хилт трябва да имам, брат. Защо се връщам обратно, никой не знае. Защото тя ни каза да се върнем. Нещо да правим. Батки. Нинджде. Не деца правите на големите батковци. Ой, батка. Ерик. Да не е подходящ момент, какво да направи. Айде, да мрят. Умрете. Явно трябва да се върнем за някой. Да го Да. спасяваме. Може би. Аз съм 100 про. Да, тук е. Я го оставите, бей. Той ни никой. Той трябваше да дефенснем. Я... Бе го тук. Ето го. Ало. Мутанта, брат. Не ли виждаш? Мадърфакър! Само мадърфакър няма да е. Маше. Ала. Тръж. Айде, дай. Шпагат тежки.
Низ. Няма да правим глупост, добре. Да не говорим, че глупости. Добре. Айде. Шао ли лунната? Добре. Нали? Да. Да. Ерик? Да. Дай се пробваме. Добре, чакай. Да вкарам тез. Много оръжие! Народ найде ги на нас. Ма тук става сложно. Абе, дай. Поне да се пробвам, дори да е сложно. Поне да се пробвам. Опа. Сега играя аз, да знаете. Са пробвам малко. Това става трудно. Опа, той не го гледате въобще, майка ти. Окей. За втори път играя тази игра. За втори път, честно казвам. Да. Може да не е толкова голям про, ама Не съм. намали малко звука, защото се чува. Шит. Тук е Чакай. трудно, ти казах. Следвай го точно. Фащай го оръжието. Внимай, не нищо. Къде си, бе? Ето те. What the fuck? Убих ги наведнъж. Опа, чакай. Сега ще те припият, който знае къде. Как ще ме пребият мене ти пък? Опа! Ето за да си го взема. Те. Май. То забъхва. Как се преобръща като нинджа? Аре. Да вземем тя включва ти нещо. Няма. А, И тук да време. Да, извинете, че се чува някакъв родител. майка му, ама нищо. Да. Аз те спасих. Ох, имаме и то сгоре ли? Аре бе. Ето, горе да го бием. Какво съм съдъха, же? Дай. Да, че тук става. По него минах. Да. Поне мина едно ниво. Да. И сега от тук става мелето. Да, обаче трябва да определим 15 минути. Значи още малко ще играеш. Сега ще трябва да почвам тук. Да, би ми някакви пъткани. Прибитите. Те са... Няма ги бийте. Патките ме видяха. Ко са крие, бе? Ко са криш, бе? Все едно аз не съм до него и не го стрелям. И 4 лева, Какъв си ти, бе? Къв 4 левел, знаеш къв 4 ще ти дам, бе? Не ми пука. Не ми пука, виж на колко хелта не ми пука. Вика. Не ми ще каже едно fuck you и айде, ето. Сега като казах. Пак това е, че ние сме смеска с снайперисти и убийци. Какво правиш, бе? Ебано в майка.
А Хиона е писа, оттам ли са Хиона? Тук искаме да имаме много абонати, за да станем известни. Да, и с малко тази да се Какво става тук? Пича като на филма на Transformers. Само няма да се правиш. С малко тази да спрем, защото още малко ще направим 16. Ничко ти. Ой, не ти казахме. Абе, споко бе. Ще го устоверим този акаунт. Абе, мама ти стара. Какво се криеш, бе? Няма го определимост и просто. Ами аз сякаш не съм до тебе. Тук сега ще излезе някой батка. Ето, кома. Ето я батката. Батките ли, бе? Айде. Да си гледаш тъшака. О, Който нямаш. за тапка. Пушката. Валим помпата ли, бе, машини. Това не ни се сега. Което сме. Айде. Ти направи 2 хедшота. Два 2 хедшота. 2 хипчота вика. Обърках се съвсем. Аз имах такива крака, така бях като тебе. Аз имах такива крака, бях като тебе. Ами ти си колкото мене. Блещясти крака. Ти си колкото мене. Направи малко разлика, човек. Ти си много смесъл, ама аз съм колкото ти, бе. Обаче съм космат. Да. Абе, то няма цели, брат. Ще мирам. Устай, сега бомбата ще ми иде майката. Добре, няма мирам само. Има една друга нова. Само дето изпълняваш мисии, убиваш по-яки чудовища от тези, бе. Като превратим тъс. Не такива роботи там, роботи всичко. Ние сме нубове, тук става нубове, няма да ставаме. Ихи, батко! Батко! Моля се, батко, не ме би. Не го убихме. Здрасти. Какво правиш? Аз да си така. Добре ли си? Как е днес? Ти как си? Шлима, ей! Мърша! Аре, падай по столбите. Наръгай ще газа там. Вече. Нищо ще не се остри столбите. Пак се ги наръгай. Газа обаче. Айде. Тук стават... Бах, майна. Тъй, че... Снайпер! Снайпер. Глед. Уй, да стана малко. Това е първият ни клип и първият епизод на нова. Да. Все пак. Има и мултиплеер. Да.
Аре да почваме мултиплеера. Аре, търсим опонент да го цепим. Да го бием. Да го пребием. Колективен като сърва. Сега намерихме плеера, направо пожелайте късмет да имаме и честа. Да, човек. Ще снимаме на Clash Royale, има... Да, ще качим един клип, който сме правили на Clash Royale. Да. Ще направим и Q&A, ще направим един статус и ще отговарят на въпросите. Q&A, мен. Да. Ти си изчерлял ли? Абе, не, игра мултиплеер, да не съм ти майка. Сам мултиплеер. Тук сега ще става машината на 2017 година. Има помпа, има... Тието и оръжие имам аз. Майка ти подкаска. На моя телефон. Брате, ти бях аз. Ако че си... Чуди ти кой беше. Бях аз. Как се сак? Не знам скоро. Аре, почвам. О, това ще бъде последната игра. Да. После качвам клипа. То скъп каем нещо. Не съм го показал. Просто му само тапих. Да. Разбирам какъв този майтал. Майтал бе, Уили. Кой ме говориш, ма? Да не си... Ние къде сме стига? Ние сме с някакъв самолет. Но тук дете... О, пич, ли си, бе? О, пич, какво става, брат? Как си? Как е животът ти там? Да ти... Излите ми по ташаките. Я няма да го стрелчай. Мангата. Зареждай. Готови ли сте за паска? Машини! Алах. Малко, what the fuck се различи. Пък аз направо презареждам тук. Щото апгрейта картечетата и на един удар бивам. What the fuck? Представи всичките на един удар. What the fuck? Пак ли, бе? Пак същата работа, брат. О, пич! Пич! Айде, машини, заминават всичките. Живи и мъртви. Сега да свършим и това ниво. Казвам ви чао. Заминавай, брат. Айде. Пускам някаква... Пъве. Имаме... Сега ще правим Facebook страница. Да. Там И оттам ще направим и статуса. Да. Доста мам прави салто и аз го убивам. Да, и аз те. И аз убих ти ми таманко направи.
Сигурна ли си? Аре, коса тук вече. Замналях. Ау! Сетих се до коя сме сега. И да. Надявам се да ви харесва този клип. Искаме абонати, лайкове, ще има и фейсбук страници. На този канал правим хем чаленджи, влогове. Q&A. Да, Q&A. Имаме също и гейминг. И е общ канал, така че абонирайте се и чао! До следващия клип.